Може ли този гребен да ви помогне по време на раждане? Здравейте, аз съм Цветелина Димова, вашата акушерка. Според теорията за контрол на болката, нашите мозъци могат да се справят само с определено количество усещания наведнъж. По време на раждане, ако държите в ръката си гребен, ще можете да облегчавате болките от контракциите, без да се налага да приемате медикаменти. Как става това? Първата причина е, че това е просто разсейване. Проучванията показват, че разсейването може да помогне за облегчаване на болката и психическия стрес по време на раждане. Второ, гребенът може да помогне за справяне с болката, тъй като зъбите му натискат акупресурни точки на ръката и така успокоява ума и намалява тревожността. Идеята е, че ако изпитвате болезнени усещания, тогава неболезнената стимулация може да помогне за затваряне на вратата на болката. В този случай контракциите са вашите болезнени усещания, а гребенът е неболезнена стимулация, която помага да се затвори вратата, така че мозъкът ви се фокусира върху гребена, а не върху контракциите. Или с други думи казано, когато използвате гребен, той принуждава ума ви да почувства нещо различно от просто контракции. Как да го използвате? Когато държите гребен, дръжте зъбите му насочени точно под мястото, където пръстите ви срещат дланта. Когато почувствате, че идва контракция, стиснете гребена в юмрук и оставете зъбците да се притиснат в дланта ви. Използвайте толкова силен натиск, колкото ви се струва най-добре. Въпреки че това няма да премахне контракциите ви, ви дава нещо, върху което да се съсредоточите, а именно разсейване. За още полезни съвети последвайте страницата.